да казваш, не ви стигат парите. Разбирам, ако някой разбира, то това съм аз. Отраснах в бедност. Бяхме котило от 9, живеехме в кашон от шампуан. Когато валеше, миришеше на тропически бриз, а когато не валеше, трябваше да проституирам. И от теб би станала добра проститутка, Русокоске. Кажи ми, ти гей ли си? Спокойно можеш да ми кажеш. И да не си гей. Надявам се, че се разбрахме. А сега изчезвайте. Когато станах мафиот, мислех, че живота ще е друг. Това не е живот. Не трябваше да убиваме. Не трябваше да убиваме деспотно. Не говори така. Живота е по-добър сега. Не, не. Живота е по-добър. Не трябваше да убиваме. Направихме грешка, най-голямата грешка. Значи вече е късно, няма какво да направим. Ами ако не трябва да е късно. Какво предлагаш? Здравейте, аз съм Тодор Спасов, режисьор на Мафия 2 и това е Бележки по сцена. Тази стена придава дълбочина на кадъра, а този кабел разчупва перспективата, вкарва малко реализъм. Обичам триъгълници. Обичам триъгълници. Ето един приятен за окото триъгълник, аз, Ника, туалетната на Артур. Изключително важно за нас бе да работим с истински лайна. Не съм фен на фалша и компютърните ефекти, но този стол е CG, добавихме го в постпродукцията, да не седи толкова празно на заден план. Ника също беше добавена чрез компютърна анимация, тъй като имаше друг ангажимент по време на снимките, не можа да дойде. Аз също не бях там, аз също съм CG. Всъщност всичко е CG, освен лайната. Оригиналният кадър беше просто празна стая и лайната. Моята част я заснехме на Витоша. Бях провесен с жици, ето тук минаваха жиците, на 300 метра височина от един кран. Ето го крана, който пък на свой ред висеше от един друг още по-голям кран. Тази сцена е доста важна за сюжета. Двамата персонажи се оплакват от управлението на настоящия деспот Артур и съжаляват, че са убили предишния. Дали ако деспот Яна все още беше жива, нещата щяха да са по-добре. Това е въпросът, който героят на Ника задава. Не трябваше да убиваме, направихме грешка, най-голямата грешка. Вече е късно, няма какво да направим. Ами ако не трябва да е късно. Какво предлагаш? И кътва към черен екран. Тук исках да има voice-over на Ника, в който тя обяснява плана си да съживят деспот Яна и да има монтаж на как търсят магическа книга, съдържаща ритуал за съживяване. Но не бяхме заснели нищо такова и затова не го сложих. Здравейте, аз съм Тодор Спасов. Вместо това, ето мен как обяснявам какво се случва. Преобръщам идеята Show Don't Tell, доста революционно от моя страна. Някои хора бих казали, че аз съм Ботев на българското кино. Ще ни трябва трупа на деспот Яна. Той е в банята. Той е в банята. И не го изхвърли. Той не мирише ли? Мирише. Съжалявам. Не, не, трябваше да се направи. Имаме нужда от нея. Взели правилната книга? Да, смъртта на Артур. Направи каквото трябва. Сигурен съм. Но го направи бързо. Сатанински и латински неща за съживяване на мъртви. Lignobis Maria, quam Iesus Dei.
Тяна. Ти спомниш ли си как умря? Не. Имаме една задача за теб. Да убиеш една котка с мотлак. Котката е с мотлак, но и ти ще убиеш с мотлак. Да убиеш една котка с мотлак, с мотлак. Артур Патлака. Патлак. Децата искат да те убия. Но аз... Аз изпомням как умрях. Ковро! Деца! Пиеше на котка с мотлак.